Покажи калинките. Покажи калинките. Вземи надяло калинките. Ела, покажи калинката. Обърни се, покажи мартиничките. Руми! Ела, виж моята калинка, виж. Покажи калинките на мама. Къде са калинките? И дядо има калинка. А? Той има застъпени там нещо. Ще палиш, ще удариш там. Ела тук. Съпъзга. Виж ли, дядо има калинка. Покажи сега калинките, покажи. Ето калинката. А, къде ти е калинката? И другата. Ето. Калинка. Хайде кажи калинка. Какво кажеш на калинките? Виж ли, дядо има калинка. Виж бе. Виж. Виж.